Аз съм Никола Минков от Info4 Тракия, информационния сайт за Свиленград, Одрин и Александрополи, който представя историята на трите града на едно място. Днес съм с Сидер Атанасов Желев, който ще ни разкаже за едно 150 годишно дърво и неговата история, която е преплетена с много интересни събития. Заповядайте, господин Сидер Желев. Благодарим. Дървото е с история от 150 години, за което аз искам да бъде така изнесено сред обществеността, да го знаят хората. Засадено е от мой прадядо, които са дошли, рода на майка ми, са дошли от Истанбулския край, от село Каикьой, на около 20 км от Истанбул. По-настоящем е квартал на Истанбул, на брега на морето е. Идват тук, се заселват и уземлени тогава от държавата или какъв фонд е бил, дават настоящата нива, която се казва Клюнка, тук на нашите прадядовци и дядовци да я работят. След което на дядо ми, баща му, дядо Костадин Гачев, засажда той дърво в неговия собствен имот вече и до ден днешен той дърво съществува и живее още, за което днеска сме дошли тук да направим едно предаване за него, така за да влезе в историята на нашия род. Ние го имаме като, аз го имам като паметник на моите деди и прадеди, които са го създали, са го отгледали и така. Но на дядо ми, баща му, дядо Костадин Гачев, е убит от потера на башибозуци, които са му отнели стадо животни и той е мъчил да спаси стадото и башибозуците го убиват. След това сина му на него, Димитър, моя дядо, е войник вече на сраженията тук на Одринските събития, където завършват войната, всичко и почива в къщата си на 37-8 годишна възраст, с 5 деца, сираци остава. Друго за дървото, рода на дядо ми, на майка ми, бащата, който е Костадин Гачев. Костадин Гачев, е създал 6 сина и една дъщеря. От тях има вече поколения, внуци, правнуци и така нататък, други. Другото... Един от синовете му е Димитър Костадинов Гачев, който коя година е роден? 1850 година е роден. Оттам другите вече не ги знаем кога са родени. Той е първородният му син, Димитър Костадинов. Той засажда това дърво? Той го засажда. А това дърво какво е? Дървото го засажда дядо Костадин. Дядо Костадин. Дядо Димитър. Дядо Костадин. На Димитър баща му, дядо Костадин. Наричали са го дядо Коти. Костадин Коти. Така и даже рода на майка ми тук в село го знаят Котивичи. Котивичи им казват. Да. Дървото е засадено от него. А какво е това дърво? Той дърво е топола, по-нашенски му казваме див кавак. Някои казват, че е било и трепетлика, но нямам се много понятие от сортовете на дървата, така че ние го знаем и тук див кавак. Какъв му е диаметърът? Ами диаметър трябва да го измерим да видим. Добре. Ще го измерим да видим колко е. Споменахте ми за църквата в града. Ще ми разкажете ли малко повече за нея и за рода ви, че са били, споменахте, че са били зидари, каменоделци? Рода ми, които идват от Истанбулския край, са били целият род. Братя там, които са били, нали, имаме и някои, които неизвестни за нас, са били майстори, зидари, дърворезбари, художници са умели да рисуват и са направили църквата в Райкова могила. Църквата е направена, но през 1913 година, октомври месец, когато бягат от турците, заминават за Тополовград, цялото село. Да. Не остава нито един човек в селото. Отиват, се заселват в Тополовград, а тук се населява селото с турци.
И когато се връщат 18-та година, се завръщат, църквата е опожарена и срината до основи. Къщите, кои са останали, кои са изгорени и така нататък. Моя род, майчиния ми род са участвали в построяването на тази църква, която по-настоящем имаме нова църква, преди 5-6 години е построена, която хората отиват при нея там. А до църквата е имало нещо като училище? Да. По предание на един наш дядо Теодосий, брат на моя дядо, той беше последният, който почина от тях, ми е казвал, че до самата църква е имало построена някаква сградичка малка такава, която се е ползвали за училище. В нея децата са учили без да имат чинове, черна дъска или маси нещо. Лежали са на земята, на пода. Тогава са ги наричали така наречените рогоски или по-нашанско хасари. Да. На тях са лежали и са пишели. Писането е ставало на плочи такива, които от едната страна аз съм виждал, запомнил съм такава плоча. От един мой стари братовчетки имаше по таванче. От едната страна е начертана с червени линии, прави линии записани, а от другата страна квадратчета за смятане. След написането, това всичко се изтрива и се почва да се пише наново. А с какво са писали? С някакъв си молив, които са го наричали кундил. Кундил? Кундил, да. Това свиленградска дума ли е или не? Не знам, че е. Не знам. Кундил, аз го знам от старите бабите, дядо, кундила. Да. Какъв е бил. И чантичката запомнях на тия наши баби, дето са носили тия плочи, подобна от тел плетена, подобна на скаречка за кебаб. Да. С две ръковатки, пущат вътре плочата и така. Да. Той съм запомнял от... Разкажете за вас. Как живяхте в това село? Как виждате сега нещата? Какво е било преди? Какво е сега? Как съм живял? Роден съм 1939 година на 22 март. Завършил съм основно образование в селото. След това завърших казарма 2 години. След казармата изкарах школата за шофьори в Димитровград към Марбас. Да. След което се завърнах и почнах работа в Свиленград към чистотата. Там си пенсионирах. Там завърших стажа си трудовия. Преди това работех 4-5 години в ТК-10 тук като тракторист. Да. Това е трудовия стаж. За 43 години трудов стаж вземам 300 лева пенсия. Как беше преди демокрацията и сега след демокрацията? Като вече 25 години сме в демокрация. Да. Преди демокрацията живота не беше лош. Да. Според мен, въпреки че аз съм репресиран от оня строй, 3 години съм бил интерниран в Шуменския край, в село Иваново. След това съм се завърнал тук. Но имаше и хубави и лоши работи. По политически линии бях преследван до дупка. И то за нищо. Защо? Зато и че баща ми през време на масовизацията на ТК-10 искаха да го вкарат в ТК-10. Те не желаяха някои хора. И така почна да ги преследват на местна почва тук, да ги бият, да ги тормозят. И те решиха, напуснаха България, заминаха за Турция. От Турция 3 години в бежанския център, оттам в Германия. 34 години беше там, след което се завърна и почина тук в България. 84-та година се върна. Каква ви е оценката като човек, който пази рода си, човек, който има спомени за рода си? Имахте едно листче, в което бяхте написали целия си род и явно сте запознати, се интересувате от рода си. Ето и това дърво е свидетелство на вашия род. Какво ви е мнението за сегашните българи? Пазят ли родовете си? Имат ли спомени за тях? Интересуват ли се? Как са живяли? И така нататък.
За сегашните българи конкретно говоря за моето село, тук района, дето познавам хората. Не са патриоти, родолюбци хора. Така ги оценявам аз. Има някои личности, като мен такива, които аз много се интересувам от моя род, от моите хора, от къде са дошли, къде са живели, какво са правили. А има хора тук, които въобще не ги интересува нищо абсолютно. Къде са, що са? Вика, не ме интересуват, където ще да съм. Вика, така е. Какво бихте казали на младите? На младите българи, които искат да напуснат България, тия, които са напуснали, какво бихте им казали вие? На младите българи бих казал, тия, които не са напуснали, да не напущат, и които са заминали за някъде, да намерят начин да се завърнат. Защото аз съм патриот, родолюбец, обичам си държавата, хората и никакъв от моя род хора аз нямам за граница по Америка, по Италия, по Испания, тем подобно. Всички внуци, синови, дъщери, сестра ми, всички са в България и са на работа. Всичките, някой има по-добра работа, с повече заплащане, други има с по-ниска, но няма значение. Щом е в интерес на държавата, на нацията, трябва да преодоляваме всичко. Какво ви е мнението за бежанската вълна, която идва? Защото сте пряко свързани с нея. Село Райкова могила, само да спомена, че е много близко до турската граница и постоянно има бежанци, които идват насам. Какво ви е мнението за тази бежанска вълна? Бежанската вълна е голям наплив за нас тук, понеже ние сме на около 3 км от границата. Да? Даже ако тази гора не е тук, вижда се и кльона, но те го разрушиха вече. Бежанската вълна пристигат денонощно, идват тук, поемат ги, карат ги към Пъстрогор, има дом за бежанци, Хармали, на вътрешността някъде. Но след недълго престояние в България правят опит да заминат за Европа бежанците. Има някои, които остават тук, и в Свиленград има хора, които бежанци живеят тук. И то е, че според мене тази ограда, която беше граничната, се развали, трябваше да не се развали. Защото и сега отново се прави пак. Това са пак средства, пак милиони и така нататък. Това са международни въпроси, които ние не можем да ги решим. Нито пак аз. Но сте пряко свързани. Ама очевидци сме на тия неща, които стават. Как се превозват бежанците, как така нататък. Казахте на младите да останат в България, но младите казват, в България няма добри условия за работа, няма добри перспективи, няма подходящи условия за развитие като човек, като личност, камо ли за семейство и за деца. На вас не ви е било леко и предполагам и на децата и на внуците, но те са останали тук. Което го разсъждават младите хора е вярно, че завършил висше образование, средно, няма работа, принуждава се да напусне. И някои го извършат с основание, за да преживеят на по-добра работа, по-добра. Но има хора, които отиват в други държави, въпреки слуги там на дадената държава, но да не са в България. Докато от същия вид работа има и в България. Има и земеделска, има и за гледане на възрастни хора, но нашите хора отбягват. Защо вика ще гледам тук, вика стари хора, за, да кажем, за 150-200 лева, а там мога да вземам колко евро вече ги там. Да. И така. Добре, нещо искате ли да добавите? Ами, какво да добавя? Искам всички хора млади да следват примера на нас, на хората, които са родолюбци, уважават, обичат родината си и народа си, да последват нашия път. И тия, които имат при първата възможност да се завърнат в България. Благодаря ви. Представих ви Сидер Атанасов Жилев, един човек, който е запазил историята на рода си и всичко това се олицетворява от едно 150 годишно дърво в местността Клюнка, село Райкова могила.